жълтва. Фифи, ляв крак на червен. Ляв крак. На червен. Маги. Дясна ръка на синьо. Want to break free. Адам нищо му не е така клекне. Кори, ляв Фифи, крак на... кажи нещо на камерата. По-добре отколкото да спечели от Отто. Благодаря. Полева. Това е прецака, нали ясно. Но е весела. Шик според теб. Кое е? Само да не е десен крак на някъде нещо. Ляво. Значи дясна ръка, където си изберем. Вие където изберем? И където изберете? Сори. Тя не може да си много надалеч. Дясна ръка на синьо. Това се моля, че кажа, че папараци с това улез. Фифи, десен крак, където ние пожелаем. На зелено росте. Десен крак на жълто. Десен. Няма и ще казваш как победа. Значи вашето е дясна ръка във въздуха. Какво? Да фъртванал. Гръб на ламината. Ай, the next one. Теги. Магдалена. Коле, Кое е прецакане? аз крак на жълто. Значи много внимание. Дясна ръка на червен. Ох, майко. Уа! Дясна. Другото дясно. Ай, сега да те колко си бъдкат. Колев. Фал. Фал. Един куршум. Колев спечели. Колев печели.